Хай! Искате ли да ви кажа какво правих в събота и какво си купих? Естествено, че искате. Сега ще ви кажа. Ама това е тайна, да знаете, сега ще ви кажа. Тъй като аз, като вляза в арт магазини, не е Коледа, не е Нова година, то си е едно 365 дни в годината ми е рождения ден. Както и да е, много се обясня. Сега ще ви покажа какво си взех. Нещата, които си взимах, са няколко, поради простата причина, че аз обичам да предизвиквам себе си. И тъй като миналата година за първ път хванах, си разпечатах. Боже, се разпечатах. Магдалено. Както и да е. Миналата година си пуснах една поръчка за ето тази 3D фигурки. Просто е с филтър и затова цветовете са малко по-различни, но има в профилът ми качена, така че може да я видите. Просто не е завършена, защото някои от цветовете ми свършиха от боите, които ползвам, и докато се наканя да отида да си купя това, което ми трябва, ще дойде другата година, но наканих съде. Така, нещо, с което се предизвиках, беше това за първ път от 100 години. Да, това са една част от четките, но просто тук ми липсваха неща, които четки, т.е. които ми трябваха за по-фините неща, за по-фини контури. Четките, които се взимах, са ето тези. Момент, само да ги подредим тук. Ето ги. Имаме с огромен връх. Това е за съвсем друго покриване. Тази, тъй като старата ми се вече толкова се разроши милата, че е по-бясна от мен в косата. И тези са за малко по-финно. В смисъл, това е за контур. И това, където... Общо ми трябваше най-тънкото, поради простата причина, че има неща, където не можеш да минеш с по-големите четки, за съжаление. Става голямо мазане. Какво да ви обяснявам, вие знаете. Както и да е, това са четките, които си взех. 5 на брой. И ги добавям към тези. Другото, което си взимах, е много бяла боя, защото в малките комплекти просто забравете. Там са джвъчки. Третото нещо, което си взех, са ето тези акрилни маркери. Брутални са. Просто какво съм си взела? Взела съм си лилаво. Не, това е червено по-скоро, или между червено и розово се тая. Това е лилавото, жълто и бяло. В несера, ето тук, имам зелено и сиво. Много са яки, между другото. Така, продължаваме. Това е третото нещо, което си взех. И на четвърто място имаме ето тези маркери, които са просто уникални. Те са с два върха. Единият е по-тънък, а другия е тип четка, който аз лично много харесвам. И покриват страхотно, без значение каква е повърхността. Лично аз ги ползвах и тук. Тук съм ползвала Copic маркери и ето тези. И просто става брутално. Не съм я завършила, защото няма време, но почти на финалната права е. Просто някой трябваше да отиде до арт материалите да си ги вземе. Да. И не на последно място са ето тези бои. Тази марка, лично аз я обожавам. Тук това е първия комплект, който си взех, и това са руски бои, между другото. Брутални са. И отцветявах с тях, те са, мисля, че пак са акрилни, да. Отцветявах фигурката с тях. Но тъй като някои цветове ми свършиха, разликата между по-големия комплект, който е с 24 цвята, и този, който е 12 цвята, нямаше особено голяма разлика. Нещо, което иска да кажа, че просто в по-големия комплект имаше няколко, още поне два цвята бяха сложили, примерно червено, синьо и такива неща. Нещо, което може да си смесите и тук. И точно заради това, защото бялото свършва най-бързо. И това си взимах, само дет не взимах цяла канта, ама нищо сега. Да има. Тухе. И ето това са, мили мои, нещата, които си взех.
Нали? Боята, акрилните, между другото стават и за подписи, за всичко стават. Много са готини, между другото. Аз също много ги харесвам. Това са четките, допълнителни цветове, които си взимах за маркерите и боите. Нали? Това е. Искате ли да ви издам мястото, откъдето съм си ги взяла? И сега ще ви го издам. Просто. Ще ви го кажа. Какво да правя? Да, мястото, което ми е много любимо и си пазаря наистина от години там и съм изключително доволна, защото все по-трудно се намират качествени неща за рисуване и то на достъпни цени. Наистина нещо, което да се заслужава, а не да трябва да даш една камара пари за копик маркери. И тъй като аз имах нужда от малко апдейт за някои неща, съответно знаех къде да отида и това е мястото ателие номер 8. Това се намира на центъра на Бургас, Лермонтов 50А. Ако не го знаете, за тези от вас, които го знаете, със сигурност ще очаквам да ми кажете какво мислите за мястото, а за тези, които не го знаят, го препоръчвам да отидете. Определено ще останете доволни от обслужване и от избора, който се предлага вътре. Много готино място. Не се колебайте. Това е вашето място. Само пак да кажа, да вмъкна, видеото не е спонсорирано, просто аз споделям обратна връзка с вас за места, от които съм останала доволна, специално за арт материали. Специално за такива неща. Повечето знаем, че обслужването на такива места е под всякаква критика. И така, мили мои, ако ви трябват четки, бои, маркери, канави, ако искате, скетчбукове, каквото се сетите, не се серия, ако щеш, всичко има там, без компромис. Ще получите едно наистина изключително адекватно отношение, стабилна информация за това, което ви интересува и определено ще останете доволни и ще се върнете там, гарантирам ви. Май много говоря. Спирам. Ателие номер 8, Бургас, Лермонтов 50А. Вие сте. Обичам ви. Надявам се информацията да е била интересна. Бай! Да, и щях да забравя. Ако ви е интересно и искате да ви изследвам още такива места и да ви давам обратна връзка, пишете ми долу в коментара и не забравяйте да цъкнете, да се абонирате за каналчето, да дадете по едно палче нагоре, не нагоре. Те да ме стимулирате да правя интересни, хубави, креативни видеа. Ама, нали сега, няма го правим напрадлен. Но да, наистина ще се радвам. Ако ви харесва видеото, дайте наистина едно палче нагоре. Това ще означава много за мен, че не съм се изложила прекалено много. И да, ако наистина искате да научавате и да ви давам обратна връзка за подобни места и не само свързано с арт материали, като цяло с това, което се занимавам, т.е. печат при поискване, създаване на дизайни, брандове и всичко останало, което е в тая сфера, ще се радвам да мога да ви дам информация, обратна връзка и да ви е полезно видеото, което ще направим по тази поискване. Така да го кажа. Както и да е. Стига съм ви досаждала толкова. Айде. И да слушате. Бай!